Имало едно време едно село. Там, близо в Лацията, където се сливали реките Огоста и Бързия, живеели щастливи и предприимчиви хора. Така започват обикновено приказките. На 2 февруари 1965 година дойде председателят на градския народен съвет генерал Петлев, който вечерта направи общоселско събрание, на което говори, че министерско постановление още няма за язовира, но ще се прави. Говори, че няма никому да задължават и определят къде да се изселява. Кой където си поиска, там да се поселява. Ще дават града по 400 квадратни метра парцели в парта. Говори, че постройките ни ще изплатят по оценките, а след това ще дадат да си развалиме постройките и си ги използуваме безплатно материалите. Нещо, което аз не повервах. Говори също, че на етапи селото ще се изселява и че за изкарване багажа ще зададе превозно средство от държавата. Според мен и това ще е трудно. След някой ден се състоя окръжна сесия в Михайлоград, на която са присъствали Спас Русинов и Иван Тодоров Горуня, който е председател на Главното управление на водното стопанство към Министерския съвет Водстрой. На сесията е било взето решение през втората половина на месец февруари 1965 година да се започне подготвителните работи на язовира. Горуня е давал пояснения за ползата от язовира, за изселването ни и други. Това е писано от майстор-строителя Гаврил Истатков Лукановски, или Гаврил майстора са му казвали някои от живовци, по време на изселването на селото. Това е от неговия личен бележник. Живовци е едно единствено село в България, което е носило това име. Самото село е едно от най-старите в днешна област Монтана, т.е. било от най-старите. Като първите данни за него са още от 1453 година, записани в турските дефтери. Турците още по турско време са го наричали Мали Стамбул. Едно от най-благоустроените села е било. Били са около 400 къщи и почти 1000 души жители по време на самото изселване. От бившето Живовци, когато ния залива водата, днес търчи една текезесарска чешма. Като ням свидетел на разсипията на най-красивото и благодатно място, наричано Лацията, все още стоят камбанарията и стените на местната църква Свето Възнесение Господне. Проекта е започнал още 1842 година. До 2020 година годината на построяването не беше известна. При едно от идванията ми тук, в момента, където е разрушеният притвор, който го разрушиха 2015 година за строителни материали, под единия прозорец случайно забелязах издълбани знаци върху единия камък. Разчетох отдолу годината на построяването и тя е 1842 година, но най-вероятно е осветена 1858 година. Има едно местно предание тук от селото, в което се разказва, че като са започнали да градят църквата, някой донесъл на Берковския кадия, че в Живовци се строи кале. Естествено, той спрял строежа. Освен годината, която открих там, под нея има и малък надпис, в който четем, че самите основи са се били напукали. И най-вероятно поради това е спрян строежа, който може би след година-две се възобновява и се построява храма, който виждаме днес, или поне това, което е останало от него. Ето това, тук е името на майстора, който е построил църквата в селото. Това е майстор Георги Ованов, както е видно от надписа, от село Росомат, което село съществува и в момента, но съжаление останало на територията на Сърбия. Тук в селото няколко рода също са били преселени от тогава, от това село. А това е една дъска, която я открих сред отломките от покрива, който през 2004 година се срути във вътрешността на църквата, понеже тогава изрязаха железните обтегачи, които го поддържаха за вторични, естествено. И сред отломките му кнат дойдох да видя какво е станало.
Намерих ето тая дъска, която е от купола на църквата от Кубето, с издълбаните върху нея имена на майсторите, които са поставили покривната конструкция. Това са, т.е. на надписът издълбано пише покрито от майстори Иван Д. Стоянов и Иван Ангелов Чешалов, чието потомци открих и днеска живеят в Монтана. Има се нарисувани стенописи, които много хора считат, че са автентични стенописи, но реално имаше изрисувани дяволи тук и разни цени. Църквата никога не е била зографисвана. Самите тия изрисувани дяволи стенописи, които толкова много спекулират с тях, са рисувани през 1970 година, когато тук в селото снимани кадри за един от българските игрални филми, това е филма Гоя. Също така, самата църква и всичките тези неща могат да се видят и самите дяволи. Кадри от филма Последно лято, който е сниман по разказ и сценарий на Йордан Радичков, който е от съседното на Живовци село, село Калиманица. Тук в Живовци е имало един интересен обичай за Иванов ден, който никъде в пределите на България, мога да кажа, не е празнуван така, както е празнуван тук в селото. На 20 януари се вкарват във воденичната вада, която е преминала през селото, 10-15 волски коли е имало. В тия коли хората се събирали и вътре в тях са яли и са пили, понякога и хора дали са играли в самите волски кола, тогава са им казвали. Веселили са се, гърмели с турски пистоли, това е едно от забавленията им било тогава. И обикновено сутрин преди да вкарат волските коли във вадата, ергените минават по къщите и събират волските коли. След това идват тук, на днешното шосе, на което сме, където е имало кръчми в селото и товарят старците в колите и така самите ергени се впрягат в колите и ги откарват във воденичната вада. И е имало на времето такъв обичай, момче, ерген, който не е газил ледните води на огоста, не са му давали да се ожени. И никоя мома тогава не го е искала за мъж. Има едно предание интересно от селото, което някои даже казват, че е проклятие. По турско време дошъл в селото някакъв белобрат старец, неизвестно откъде. Седнал той на селото и взел да го оглежда. Събрали се хора около него, разпитвали го кой е, откъде е. Старецът дълго мълчал, погладил си брадата и рекал: помнете ми думата, че това село няма да го бъде. Вода ще го носи пет пъти и петта вода съвсем ще го затрие. И аз, понеже се занимавам с краезнание от доста години, вече 27 години занимавам с това и с историята на селото, от мои проучвания, които съм успял да направя за по-значителни наводнения, станали тук в Монтански район, изглежда първото голямо наводнение такова е 1831 година. Тогава на празника на Свети Панталей е паднал голяма, т.е. пороен дъс с голяма градушка. И до преди години още стари хора използваха така като рицателно, може би, за някой, който се заканва някой друг, че го бие с самия израз: ще те чука Панталейски град. Вероятно останал от това наводнение от 1831 година. Второто наводнение е било на Спасов ден, 1858 година. Също пада пороен дъжд и от Балкана приижда все повече и повече вода и залива тук цялата низина. На това наводнение са му казвали Спасовска вода или Повогето. Третото наводнение се е случило през 1915 година. Четвърто наводнение 1942 година, което и баба ми много добре си спомняше и ми е разказала за него. И петата вода, която
предсказал стареца, това е днешния язовир. След изселването на селото, къщите са разбити, животите на хората и всичко, самата психика най-вероятно на много от хората е била разбита, а и не случайно по време на самото изселване умират около 50 души от селото от притеснения заради самото изселване и то не само възрастни хора, но и млади хора, около 40-50 годишни тогава. Това е точно от тук, ако се не лъжим или бъркам. Ето още един грозд от лозницата, от иконостаса, който е бил боядисан. Първоначално явно е било оранжево, след това е бил позлатяван. Така. Ето това е. Ето така. Този фрагмент е от другия. Така. Трудно е наистина да се отговори с това, защото властта не е съборила църквата, но най-вероятно не е посмяла от народа, въпреки че малко доброзорлем, както се казва, са ги изселили, защото никой не е имал желание да се изселва от селото, понеже всичко е било наблизо, той е на 8 км от днешния град Монтана, на 2 км под селото е минала ЖП, линията там е била и ЖП спирка Живовци, главното шосе е минало през самото село и никой не е искал да се изселва, но така или иначе са надделяли. А църквата, съжаление, в този окаян вид е останала и до ден днешен, правени са, т.е. имало е като идеи още на времето, самата църква да се пренесе в Михайлоград тогава и по-специално в квартала, който са образували жителите от изселеното село. Много такива инициативи е имало, идеи, но всичко си е оставало просто на документи само или на думи. Това е паметникът с интересен надпис, върху който пише: тук почиват останките на Костадин Станков, който преживе щастливо 80 години. Предаде Богу дух на 15.02.1917 година. Вечна памет, мирен прахът му. Кой на днешно време би написал, че е преживял щастливо 80 години? Ако Живовци беше оцеляло, за разлика от много други вече изчезнали или изчезващи български села, днес щеше да е процъфтяваща част от град Монтана. Може би щеше да има жители, които също гордо и с достоинство, като Костадин Станков, биха написали, че са живели щастливо. Но ако в преамбюла на Конституцията на Съединените щати е записано, че човек има право на щастие, подобна буржуазна отживелица не е упоменавана в конституциите на НРБ. Дано стопаните на язовира в общината в Монтана превърнат Живовци в едно по-щастливо място. А за начало е хубаво да покрият църквата Свето Възнесение, преди стените да рухнат и нейният ангел-хранител да се понесе завинаги над руините.